Здравейте! В навечерието на коледните празници искам да ви покажа една малко по-различна идея за подарък, било коледен, новогодишен или за какъвто и да е друг повод. Мисля, че всяка дама би се зарадвала на мистериозна кутия, в която може да открие грим продукти, козметика и други аксесуари. Аз лично попаднах на тази идея в TikTok и по-точно на Your Sugar Box. Имат канал, както и Facebook страничка. Изписвате facebook.com/Your Sugar Box и там може да разгледате какво предлагат, както и да си поръчате. Сега ще разгледаме какво има в моята мистериозна кутия. Първо започвам с подаръчетата от Your Sugar Box. Във всяка една кутия има такива и са различни. Стикерче, едно страхотно меко скрънчи, което ще си нося с удоволствие. Картичка стикер Thank you, а на гърба има скреч, който аз трябва да изтрия и да разбера какъв подарък ще ми се падне при следваща поръчка. Календарче. Коледна фигурка и пачове за очи. А сега да видим и какви продукти ми се паднаха. Четка за грим, балсамче за устни айскрим шейк праскова, още едно балсамче за устни айскрим, малко по-различно, ароматен спрей за коса и тяло, който също е и блестящ, течно матово червило, молив за устни на есенс, маска балсам за коса 2 в 1 на Douglas, мицеларна вода също на Douglas, палитра, която съдържа 2 ружа и бронзант и една страхотна козметична чантичка. Това са моите продукти. На всеки от тях се зарадвах изключително много и ще ги ползвам с удоволствие. Пожелавам ви и вие да откриете своите мистериозни кутии. Ако ви е интересно да отварям такива и в други видеа, може да ми пишете. А сега ви оставям и ви пожелавам едни светли, уютни и топли празници.